криминален. Слушай много внимателно. Писна ми, от вашето мнение не ме интересува какво говорите, аз съм израснал между вълци и моята цел е да бъда винаги първи. Аз съм истински, от главата до петите, не може да ме настигне срещу мен да вървите. Писна ми от мухлевци, комерциален рап, за да съм първи, ще ги избия до край. Моята музика е на друго ниво, ниво за което не знаете, че съществува, йо, вие ме мразите, защото го живея, вие го говорите. Не знаете, но скорите. Не съм роден със сребърна лъжица, вървях на улица и убивах апетита. Не мога да разбера защо не се получава, дава всичко, а нищо не получаваш, бе. И отново се питам, братле, дали има смисъл да продължаваме рими да изказвам. Думите са малко, бе, да опиша как се чувствам в момента, бе. Майната му на живота е на шибаните правила. Затворете си ушите, деца, моята музика не е за всеки. Не искам да чувам мнение от побири с китки меки. Искам да има тишина в залата. Искам да чуете историята, ма цялата. Написах това, което е част от баладата. Чуят ли моето име, настъпва промяната. Запомни едно от мен, братле, ние ще се заминем от този свят. А въпросът е какво оставяме и дали ще бъдем забравени, бе, или в историята ще бъдем оставени. Аз съм бил и ще бъда, имал съм и съм нямал. Падал съм, но съм се изправил. И може би след време, когато ме няма, ще разберете поговорката, вълка не си мени нрава. И отново се питам, братле, дали има смисъл да продължавам, бе, рими да изказвам. Думите са малко, бе, да опиша как се чувствам в момента, бе.